Какво могат да очакват първите 6 зодиакални знака, докато Меркурий ще бъде ретрограден в Стрелец? Овен. Възможни са закъснения и обърквания в пътувания или важни разговори. Бъди търпелив и не прибързвай с решенията. Телец. Финансови въпроси и стари дългове може да излязат на преден план. Препоръчително е да прегледаш бюджета си и да избягваш рискови инвестиции. Близнаци. Възможни са недоразумения с партньори или близки хора. Слушай внимателно и не прави прибързани изводи. Рак. Работата и ежедневните задачи може да се забавят или да изискват повече внимание към детайлите. Грижи се за здравето си и не се претоварвай. Лъв. Творческите проекти и романтичните връзки може да срещнат препятствия. Използвай времето за преосмисляне на желанията си. Дева. Възможни са недоразумения в семейството или с дома. Бъди внимателен при ремонти или важни разговори у дома. Признателна съм за вниманието ти. Абонаментът ти ще направи нашите срещи още по-специални.